Точка четвърта. Приемане на отчет на Комисията за противодействие за борба с противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. Първо ще чуем господин Христов, Комисията по младежки дейности и спорт, какво реши? С 4 гласа за, без против и без въздържали се, отчета е приет. Така, госпожо Тодорова, вашата комисия какво реши? С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Мнение и становища. Заповядайте, господин Велев. Благодаря, господин председател. Аз имам лично мнение за дейността на комисия от такъв вид, тъй като години наред съм се занимавал с подобна дейност. И винаги съм считал, че тази комисия трябва да бъде авангард на всички други организации в борбата им срещу прообществените прояви. Но като че ли не се получава така. Аз имам няколко въпроса, ако има представители на тая комисия, във връзка с отчета, който са ни предложили. И те са следните. В таблица 4, 1, 2, 3, това е страница 4. Страница 4, таблица 4. Първата табличка. Брой образователни мероприятия. Тук са описани 38 брой образователни мероприятия с 13 малолетни, 25 непълнолетни, общо 38. Тоест, има 38 мероприятия с по един учащ, което ми се струва несериозно. Таблица 18. Брой проекти за превенция на рисково поведение за употреба на наркотици и алкохол. Не виждам комисията да е участвала в такива проекти. По-надолу в следващите таблици 19, 20, 20 на 22, нали, общо взето няма никакви цифри. Какво впечатление ми направи таблица 23? Издаване и разпространение на информационни материали. Издадени са само 500 брошури на тема «Проверете дали детето ви не взема наркотици». Считам, че 500 брошурки за една такава изключително важна и наболяла за нашето общество тема е твърде... Айде, да не казвам епитетите, но някак си не ми се вързват нещата. Бих искал да получа отговор по тези въпроси. Защо? Така, не знам, има ли кой би могъл да отговори. Заповядайте, господин Косев. Местната комисия за борба с противообществени прояви е междуинституционална комисия, която е орган, който консолидира всички усилия на институциите, участващи в превентивна, корекционна и репресивна дейност. Знаете, че в комисията има представителство на всички силови структури, както на социалните, така и на здравните, така и на педагогическите, така и на лечебните структури, като клинични психолози и други. Комисията има, пак казвам, консолидиращ характер на всички тези институции и взаимодействие между тях. Така че всяка институция си има определени свои функции. Не е създадена манната наречена комисия, която решава изцяло въпросите с противообществените прояви. И китайска стена, естествено, не може да се изгради, защото всяко родено дете, всяка година има своите лични проблеми, своите нагласи и своята социализация, която е различна към света. По отношение на конкретните въпроси. В таблица 4. 38 общо мероприятия, за това, защото тук са единично представени деца. Когато се работи по проблем мотивация за посещение на учебни занятия, не се работи само с групи, но се работи предимно с индивидуална работа с дете или с родител. Затова тези 25 участници са отразени в този период. И е хубаво, че са толкова, не са 250. Това е хубаво, защото означава, че всички мерки от институциите действат в полза намаляване на тази тема. По отношение на таблица 18, брой
проекти за превенция на рисково поведение и употреба на наркотици. Тук комисията не е отразила никакви данни, тъй като приоритет в тази дейност имат съвета за наркотични вещества и съответно здравните органи в лицето на Червения кръст. Те си ги отчитат своите. Ние комисията не сме разчитали да вземем инициативата. Ние тяхна инициативата. Да. Няма как да обобщим всичко, което правят институциите. Затова не са отразени реално коректно дейностите на самата комисия, се отразяват в отчетите на другите. Брошурите 500, съгласен съм. Абсолютно сте прав. Това са малко брошури. Не е проблем финансиране. Така че това е пропуск на организиране на дейности. Няма други вдигнати ръце. Гласуваме предложението, докладната записка. Предложението е прието. С 32 гласа за, 0 против и 2 въздържали се. Точка 5. Приемане на отчет на годишен план на дейностите за подкрепа на лично развитие на децата и учениците от община Шумен за учебната 2017-18 година. Отново слушаме господин Христов първо. Точка 5 от дневния ред. Да. Отново с 4 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепи решението. Госпожо Тодорова, вашата комисия? С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Така, мнение и становища? Няма вдигнати ръце, гласуваме предложението от докладната записка. Сега ще го взимам по-ре. Предложението е прието с 33 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. Точка 6. Може ли, професор Вечер? Да, заповядайте, госпожо. Обяснение на вот. Да. Гласувах въздържала се по няколко съображения, които искам да споделя. Първо, според мен, общинска администрация, казва моето мнение, се отнася некоректно към общинските съветници. Какво имам предвид? В обосновката на докладната записка три пъти ни е посочено решение 519 от протокол 23, приет на 20 юли 2017 година. Отворих решението на Общинския съвет от 2017 година и чета три точки. Първа точка – приема общинска стратегия за подкрепа за личностно развитие на деца и ученици от община Шумен за периода 2017-2019 година. Второ – приема годишен план за дейностите за 2017 година. Повтарям, за 2017, а не за учебната 2017 и 2018, както ни е посочено в докладната. И трето, възлага на общинска администрация да внесе анализ за изпълнението на годишния план в срок до 30 март 2018 година. Предлага ни се не анализ, а отчет. Едне на до 30 март 2018, а до 30 март 2019 година. Така че несъответствията са първо, че говорим за учебна година 2017-2018, такова понятие не фигурира в решение 519. И второ, което е по-важно за мен, ангажимента на общинска администрация съгласно решение 519 е да внесе анализ на всичко това, което се случва, а не отчет. Не случайно записът е такъв.
Моите разбирания кореспондираха с това да предложа точката да бъде оттеглена от дневния ред, тъй като не е изпълнено решението, но не го направих и гласувах въздържала се. В знак на уважение към хората, които обстоятелствено са се изпълнили задачата, поставена им от ръководителите на направлението и са описали всичко това, което се е случило. Уважение към експертите, които са написали отчет. Завърших, професор Вели. Така, благодаря. Преминаваме към точка 6-та. Приемане на отчет за изпълнението на общински план за младеща за 2018 година. Господин Христов, слушаме ви. 4 гласа за, без против, без въздържали се. Комисията подкрепя докладната. Мнение и становища. Заповядайте, господин Велев. Благодаря, господин професор. Тук отново говорим за отчет, за изпълнение младежки дейности. Когато говорим за изпълнение, вероятно става дума и за някаква финансова рамка, която при това е гласувана. Моят въпрос е, кой контролира общинските средства, които общината разпределя по всички тези мероприятия, свързани с младежките дейности? И ето един въпрос, примерно, страничка 6, тези таблички, пише коледно младежка среща. Информационна среща на всички младежки организации, активни младежи в град Шумен. 40 човека. Финансиран от общинския бюджет. Аз така изказвам едно съмнение, тези неща дали действително се случват, и пак повтарям въпроса. Кой контролира средствата, които са предоставени на тези организации, по какъв начин се разходват? Защото по-надолу гледаме тук някои проведени мероприятия и пише участвали над 600 деца или около 2000 човека и така нататък. Считам, че начина по който се отчитат тези дейности с около еди колко си присъствали, някак си не ме удовлетворяваме. Не мисля, че общината трябва да приложи по-строги мерки за контрол върху средствата, които отпуска точно тези организации, което ще разгледаме следващата точка. Благодаря. Благодаря. Добре, господин Косев, ще отговорите след малко. Госпожо Йовчева, слушаме. Една реплика, господин Велев. Коледната среща, която е годишна, тя е традиционна, се провежда всяка година и се канят всички хора, които всички бивши ученици, които са на различни места из света и се канят на тая среща. Аз, за съжаление, вече 2 години поред не мога да отида, въпреки че ме канят, но знам, че тя е една много хубава среща, една страхотна традиция. И да говорите сега кой дошъл, кой не дошъл, специално този пример ви беше неуместен. А за останалите, вие какво искате? Да строим децата и да ги срещу подпис да отчетем колко са били на мероприятие. Имам чувството, че вие не сте запознати изобщо с това какво става по тия мероприятия. Господин Косев. Трудно е от стотици прояви през годината да имаме поглед за всичко, не ние администрацията, а уважаемите общински съветници. Някъде присъстват, някъде не. Последната мащабна младежка проява беше свързана с дейност на Центъра за кариерно ориентиране и иновации на ОДК. И тя беше вчера в 11 часа, където 150 деца се появиха в къща Баба Райна и разискваха по темата кариерно ориентиране. Бизнесът в Шумен има ли връзка с образователните институции? Навсякъде по фейсбуците, по сайтовете, по радиата можете да видите тези събития. Всяко едно от тези мероприятия, които тук са посочени като отчет,
навсякъде младежите ги пущат по своите електронни канали и дигитални устройства. Така че и това е една възможност за контрол и за запознаване. Но това само като вметка. Системата за финансово управление и контрол на общинският бюджет дава точните критерии и разпределя точно функциите какво трябва да се прави при харченето на всяка стотинка. Всяко едно мероприятие първо се планира, второ се изисква с докладна записка от съответния организатор, попълват се заявки на базата на план-сметки, които се предлагат към тези заявки, проверяват се съответно разходните документи при отчета на разходването на средствата. Отчета има две форми. Едната е счетоводна, другата е съдържателна форма и така се приемат документите в счетоводството. Тези планирани мероприятия лесно могат да се проверят. Така че мисля, че не би могло да се търси опасност от някакви тук отклонения. Няма други вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 7. Приемане на доклад с отчет за финансиране на младежки проекти. Господин Васил Христов, слушаме ви. Точка 7. Точка 7. Също 4 гласа за, без против и без въздържали се. Комисията подкрепя докладната. Госпожа Неделчева, точка 7. Слушаме ви какво реши Комисията по бюджет и финанси. Точка 7. За 6 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепя докладната записка. Благодаря. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 8. Годишна програма за развитие на читалищната дейност в община Шумен. Господин Венков, слушаме ви. С 5 гласа за я подкрепихме. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 9. Одобряване на бюджетна прогноза на постъпленията от местни приходи и на разходи за местни дейности за периода 2020-2022 година. Госпожо Неделчева, слушаме. С 4 гласа за, без против и без въздържали се, с един не гласувал, комисията подкрепя докладната записка. Мнение и становища. Заповядайте, господин Данчев. Уважаеми колеги, уважаеми кмет и администрация, искам да изразя едно становище, защо нашата група съветници няма да подкрепи бюджетната прогноза. Аз комисия доста надълго разсъждавах и там стана дебат. Тук няма да се спирам на такъв, само ще кажа няколко факти и данни. Няма как да подкрепим една прогноза, която в следващите няколко години не показва ръст. Напротив, тя дори показва спад. И показва спад точно в най-значимите за нашите съграждани дейности. Инфраструктура, основни ремонти, текущи ремонти. Мога да кажа, че в следващите 2 години са предвидени 3 пъти по-малко основни ремонти, отколкото през тази и през изминалите. Няма как да се съгласим с тази бюджетна прогноза, която не показва ръст и при приходите, и при данъчните, и при неданъчните приходи. Това като цяло е една песимистична прогноза,
Говорих го многократно, защо така се го залагаме, за да постигнем по-високи цели, няма как с по-слаби прогнози. В много детайли мога да вляза, в комисия влязах, не смятам да влизам. Ако не ме провокира администрация. Така, администрацията ще вземе... Добре, благодаря. Не виждаме други вдигнати ръце. Гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 25 гласа за, 1 против и 7 въздържали се. Точка 10. Предложение за изменение на точка 2 от предходно наше решение от 28 февруари на Общински съвет и определя нов размер на индивидуалните основни месечни заплати на кметовете на кметства, считано от 1 януари 2019 година. Госпожа Неделчева, слушаме какво реши вашата комисия. На комисия нямахме писменото становище на администрацията и решението на комисията с 4 гласа за, без против и 2 въздържали се. Комисията подкрепи докладната записка. Днеска имаме вече становище на администрацията и всеки може да прецени така. Как да... Мнение и становища. Заповядайте, господин Данчев. Да ви кажа честно, малко не знам как да започна изказването си, защото не знам откъде. Първо към вносителите. Искам да ги попитам, господа от ДПС, ви на предходното заседание, защо гласувахте против процедурата, за да стигнем до това ваше предложение. И ако някой от вас ми каже, че не е вярно, аз съм взел копия от протокола, един от вашите колеги също е взел, цялата вашата група е била против прекъсването за консултация и за привеждане на заплатите с 20% увеличение. Защото и тогава казах, няма как на кмета с 20%, на малките кметове с 10%, на средните кметове с 20%, на средните кметове с 10%. За мен е това, тогава не беше справедливо и продължаване да не е справедливо. Но въпросът ми е по-скоро, какво от тогава до сега се промени? Видиш ли ви корено да си размените позицията? И съм убеден, че в момента много по-трудно ще мине това решение. Даже съм притеснен дали ще мине. Ще продължа в дебата. Господин Джанбазов, имате думата. За разликата от колегата Данчев, аз знам откъде да започна отговора си. Първо, не дължа и групата не дължи отговор на поставен въпрос. Затова, защото общинският съветник е винаги в правата си да представя предложение и да иска решение. Що се касае до конкретния случай, да, безспорно, след заседанието на Общинския съвет имаше едни големи коментари, че по отношение на отделни кметове е на лице диспропорции. Но, айде да ви върна лентата назад. Не бяхте ли вие тези, които в по-предната сесия поискахте увеличаване възнаграждението на кметовете, като казахте, че те са под минималната работна заплата и на редовната сесия гласувахте въздържали се. Благодаря ви. Така, реплика, добре. Господин Беджев, значи изказване, реплика, дуплика, такъв е редът. Не знам, за какво ми давате думата? За дуплика. Да, благодаря. Господин Джанбазов, аз гласувах против тогава на увеличението на заплатите на кметовете на кметства. И първото изречение, което станах и казах, че използвам гласуването против, за да дам обяснение на вот и да предложа процедура по консултация и по прегласуване на несправедливото за мен решение. Това е по отношение на вносителите. На бюджетна комисия аз отправих едно питане към администрацията. Надявах се да ми бъде предоставено малко по-рано. Сега знам, че ще бъда уведомен.
Надявах се да ми бъде предоставено малко по-рано, за да не мога да направя един анализ на информацията и да предложа проект за решение мотивиран. Сега отново искам да ми се отговори, вероятно господин кмета ще ми отговори. Въпросът ми е какви приходи са събрали кметовете на кметства, какви услуги са извършили, какви удостоверения, какви дейности са извършвали тези кметове на кметства. Благодаря. Може ли да отговоря, господин Бенчев? Разбира се, господин Христов. Уважаеми господин Данчев, аз ще ви отговоря на зададения въпрос, но не смятам, че това е най-важният критерий, по който трябва да бъдат определени, оценяване кметовете по села. И започвам с село Ивански. Събрани приходи тук в общината 60 625. Ще закръглям, така че това е за 2018 година. Събрани в населеното място или в село Ивански 7683. Цареврод 90 000. Събрани в община Шумен, в село Цареврод 33. В Друмево 42, в община Шумен, в Друмево, в селото 10. Село Мадара 77, в село Мадара, в Шумен, впрочем, 16 в село Мадара. Село Градище, в Шумен 54, в селото 4, в Дибич 75, в Шумен 9, в Дибич, в Салманово 37, в Шумен 3, в Салманово, в Коневец 25, в Шумен 0, в Коневец, в Вектово 19, в Шумен 3, в Вектово. Новосел 32, в Шумен 4000, в Новосел. Черенча 18000, в Шумен 5, в Черенча. Средня 21, в Шумен 5, в Средня. Илия Блъсков 27, в Шумен 10, в самото населено място. Село Мадара 40, в селото, в Шумен 5, в Мадара. Струйново, в Мараш, извинявам се. Струйново 18, в Шумен 3, в самото населено място. Господин Христов, позволете да ви прекъсна, тъй като аз задам въпроса. Благодаря за информацията. Пак казах, исках да я видя, да мога да я анализирам, а не да се чете в момента. Нито мога да запиша, нито мога да направя сметка какъв процент е събираемостта на тези приходи. Интересува ме кой колко нотариални заверки е направил, колко удостоверения, кой колко административна дейност е извършил. И далеч не ми е целта да използвам някой за назидание, а исках да направя един анализ за себе си и да преценя кой от колегите какъв труд и усилия полага. Процентът от събираемост е много по-важен, отколкото абсолютните цифри. Господин Данчев, аз пак казвам, волята на гражданите в тези населени места е те къде да си платят данъка. Дали да дойдат в Шумен или на село. Така че ние не можем да го използваме като основен критерий в населеното място. Заповядайте, господин Заместник. Господин председател, моля ви, считам, че излязохме извън рамките на предмета по тая точка. Така, има си и бюджета, въпросът е бюджетен. Аз не искам да изземам функциите на вносителя. Апелирам и вносителя да вземе становище. Мисля, че изместваме дебата. Само едно изречение допълнително. Аз също съм недоволен и не дейте да делим вината. В предишното заседание трябваше да довършим консенсуса до край. Очевидно не сме проявили воля всички. Нали? По този въпрос постигнахме консенсус. Излиза, че има дефект за унази средна зона от кметове на населени места и получихме диспропорция. На едни 20%, на тази група, която вносителя внася, 10%. Не е справедливо и в този смисъл да не делим вината и да търсим обвинение, кой какво. Един консенсус, вината е поравна. Успеха също е поравна. Добре, може ли тогава и аз да направя едно предложение? Може ли преди предложението на кмета за вносителите да дадете думата, господин председател? Добре, най-добре е да дадем думата на господин Съдък, да видим какво хората предлагат и да се изказваме по него. Заповядайте, господин Съдък.
Уважаеми колеги общински съветници, групата на Движението за права и свободи входира тази докладна записка с промяна на точка 2 от нашето решение. Съвсем накратко бих искал да ви припомня това, което ние решихме, т.е. най-низките стойности. 660 лева за кмет на малко населено място, най-високата заплата е 945 лева на най-голямото Царево. Съвсем за кратко искам от януаря месец да ви запозная с решение на 4 съседни на нас общини. От среща виждате решението на Велики Преслав, само ако може малко да го увеличите. Ще говоря, понеже не виждам точно стоеността, заплатата за голямо населено място е 1000 лева, за малко населено място, т.е. до 500 души е 950 лева. Говорим за община Велики Преслав. Дайте следващата община. Когато е община? Между другото направих справка и с общини от ранга на община Шумен. Заплатите са също по-високи от нашите. Това е община, един момент, Хитрино. В Хитрино, за големите населени места, гласуването януаря месец, заплатата на кмет на населено място 1100 лева. А най-ниската заплата, ако не се лъжа, беше 900 лева. Не, 900 има по-надолу, да. Дайте следващата община. Говорим за съседни на нас общини и говорим за заплати на кметове на населени места. Следващата община Никола Козлево. В Никола Козлево заплата на най-голямото населено място Вълнари беше, точната сума е 1000 лева, най-ниската е 680 лева. Красен дол. Дайте последната, мисля, че не отнех кой знае колко време. Община Смядово. В община Смядово кмет на кметство най-голямото Янко 1000 лева заплата гласувана Вълнари месец, най-ниската на Черни връх 700 лева. Благодаря. Сега, колеги, на комисия на бюджет на предния месец изразих становище, че това увеличение, което предлагаме от 10% е незадоволително, минимално и го защитавах до последния момент. Но се получи диспропорцията. Както казва господин Петков, не си свършихме изцяло работата. Моята молба към всички вас, с дофинансирането, което ще се наложи, да подкрепите това наше предложение и да актуализираме заплатите на кметовете на населени места, най-малкото да достигнем съседните на нас общини, за да се чувстват равни на тези кметове на населени места, които ви изброих. Благодаря ви. Секунда преди да ви дам думата. Колеги, отбележете си, ако обичате, в проекта за решение има техническа грешка. Кмет на село Велино, четвъртата колонка, където е 20%, пише 109, но вярната цифра е 112. Така, поправете си това и след което ще ви дам думата за изказване. Заповядайте, госпожо Русева. Аз искам да кажа, че ще подкрепя предложението на колегите за увеличението на заплатата на кметовете на населени места. Първо, в продължение на много години имало такава диспропорция. Кметовете на населени места в община Шумен са получавали по-ниски възнаграждения от техните колеги в по-малки общини, които са дори в Шуменска област. Затова те заслужават това по-високо възнаграждение. От друга страна, знаем отговорностите на един кмет на населено место. Той не е само кмет, той понякога изпълнява ролята на аптекар, носейки лекарства на хората, понякога на спешна помощ, осигурявайки им превоз до града, до болницата. Понякога дори изпълнява ролята на МВР, какъвто добър пример имаме точно с кмета на Велино, който сложи видеокамери в населеното место и наблюдава всъщност кой влиза и кой излиза, евентуално за да преодолее такива противообществени прояви. Затова считам, че това са заслужени възнаграждения от страна на кметовете. Абсолютно основателна е докладната записка на колегите от ДПС. Затова моето лично мнение е за подкрепа. Благодаря. Така, колега Пинчев, слушаме ви. Благодаря, господин председател. Ние днес тук в ляво наистина ни е много трудно да започнем от някъде, защото сме слисани от това, което се случва. Ще го кажа отпред назад. Понеже колеги от ДПС ни питат от няколко дни, вие ще подкрепите ли нашето предложение? Не само, че ще го подкрепим, колеги, ама то е нашето предложение. Ние не знаем вие как ще гласувате днес. Защото, както го каза и господин Данчев, това беше
предложено да се издигнат още предния път заплатите на всички с еднакъв процент. Вие, колеги, предложихте точно обратното. Това не е по-опасно кой го прави. Опасното е, колеги, че вие сринахте днес няколко форми на диалог, които са полезни в този общински съвет. Сринахте институцията на консултативния съвет, защото внасяте предложение, което трябва да бъде предварително обсъдено с председателите на групи. Сринахте прекъсването на сесия за консултации с председатели, защото на предходното прекъсване, когато обсъждахме това предложение, ние от БСП вътре казахме, дайте да вдигнем на всички с еднакъв процент. А вие, колеги, казахте, ама те на някои пак остават ниски, дайте на тях с по-още 100 лева, пък на другите с 70 и за да се стигне до един лъж вериш, в който вие се убедихте, че не е бил правилен. Аз се радвам в това. Естествено, че го подкрепим. Но така политика не се прави. Сега, колега Пенчев, това са изказвания, които е по-уместно да се направят пред медиите. Ние сме със всяка политическа сила. Има правото да действа в рамките на закона. Да не правим такива тежки квалификации. Господин Кадир, заповядайте. Господин Христо, вие ли бяхте? Извинявайте. Господин Кадир, добре. Благодаря, господин председател. Господин Пенчев, обръщам се към вас. Благодаря, че ще подкрепите. И имам една молба. Дайте да ни казваме Движението за права и свободи е вносител, този е вносител. Важното е, че това ще се случи, защото спокойно, тези кметове... Спокойно, госпока, колега Пенчев, моля да не се прекъсваме. Много ви моля, уважавам вас, уважайте ме и вие. Не е случайно госпожа Данила Русева каза, кметовите понякога са и бърза помощ, и аптекар, и всякак. Тяхната отговорност е много голяма, така че нека да бъдем съпричастни на тяхната работа. Благодаря ви. Така, господин Христос, сега ли ще говорите или да дадам да, да, сега, добре. Защото се опасявам да не сринем основите на общината, тъй като започнахте да сривате, да не сринем общината и да не става предложението кой по-най-най, искам да ви отправя едно предложение. Да, искам да разберете, че заплатите не само на кметовете по села са ниски, а и на служителите в общината са ниски. И искам да запитам, тук има общински съветници, които са по 2-3 мандата. А също има и служители, които са били. Госпожа Русева, не визирам вас, не дейте да го вземате лично. Не, не, аз казвам. И предполагам, че сте разбрали, че работата на кметовете е отговорна и те са за всичко. Ами защо тогава не предприехте някакви мерки да няма този баланс с всички останали населени места и с тази диспропорция, която има включително и на служителите? А сега искате за 2-3 години ние да направим всичко това. Аз искам да увеличим заплатите на кметовете. Те заслужават. Заслужават и всички това го знаят. Но вие виждате от направената справка, която получихте, какви стават разходите. И затова бих отправил следното предложение. Да, администрацията ще се съгласи с увеличението на заплатите на кметовете, но това да стане от 1 юли, за да можем да намалим поне малко разходите. Защото в момента нямаме толкова средства. Знаете, сега те първо започват гражданите да си плащат данъците все още, и няма откъде да ги намериме тези средства. Затова моето предложение е, съгласни сме администрацията, но това да влезе от 1 юли. Защото това увеличение, което направихме, беше в сила от 1 януари 2019 година. На всички, които бяха увеличени заплати. Освен това, може би знаете, че за първи път е разграничено през 2018 година средствата за заплати на кметовите са извадени отделно. И там са отпуснати 10%. Държавните делегирани средства. Сега ние ще направим на всички от 1 юли 20% увеличение. И аз смятам, че
ще подкрепите моето предложение, което го отправям към всички вас. Няма смисъл да продължаваме да спориме чие е предложението, чии са първи, чии са втори и че няма да събаряме никакви основи. Така, господин Джамбазов, ако обичате, помислете върху предложението на кмета и ще ви дам думата дали го приемате, докато говори Диан. Диан, слушаме ви. Аз предлагам да се прекратят дебатите, да преминем към гласуване и ако може един процедурно да и един съвет към колегите от ДПС, допишете в докладната си и ПСП да не се чувстват ощетени и отхвърлени. Сега ще гласуваме процедурното предложение. Аз бях дигнал преди предложение. И после трябва да дадете думата на вносителя от Движението за права и свободи да кажат дали приемат предложението. Именно така. Сега, за да можем да говорим по-стегнато, господин Джамбазов, искате ли още време да помислите или ще говорите сега? Ще завърна малко назад. То е много актуално. Единствената политическа партия, която е била последователна винаги в история от 30 години е политическа партия Движение за права и свободи. Да ви помоля обаче предложението на кмета това да стане от 1 юли. Какво е вашето мнение? Тъй като вие сте първи ли да питам някои от другите вносители? Приемате ли предложението на кмета, за да продължим дебата върху някаква консолидирана основа? Това ви питам. Вие не можете да се произнесете. Добре. Така, сега имаме предложение за прекратяване на разискванията. Ще го гласуваме, след което ще дадем думата на всяка група да, ако се прекратят разискванията, да направи финално изказване. Господин Беджев, аз преди предложението исках думата. Сега, обеща, че тук с господин кмета ще сложим един фотофиниш и това вид няма да се повтаря повече. И така, гласуваме предложението за прекратяване на разискванията, след което ще дам думата на всяка група да направи по едно финално изказване. И тъй, гласуваме предложението за прекратяване на разискванията. Обикновено да. Така, прекратяваме разискванията, тъй като за това гласуваха 33 колеги, против са 0, един е въздържал се. Групите имат право на финални изказвания. Започваме с колегата Данчев. Заповядайте. Аз не смятах да вземем думата от името на група, но сел да забравим кой предложил, кой с какво се е съгласил, предлагам и на господин кмета и на вносителите да се обединим около вдигане на заплатите от 1 април. Все пак за Велик ден да се вземат увеличението, господин Кутрус. Добре. Така, сега от името на групата на ДПС, господин Съдък, слушаме. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, докладната ни записка е считана от 1 януари. Аз приветствам това, което казва кмета, но държа гласуването да бъде подложено първо с нашите предложения от 1 януари. Ако не получим одобрение, тогава вече да подложим това, което господин кмета предлага. Точно това ще направим. Разбира се, накрая ще гласуваме, ако не мини и от 1 юли ще гласуваме на господин Данчев. Така. Госпожо Русева, от вашата група няма да се изказвате. Професор Добрев от групата на ГЕРБ няма да се изказвате. Предлагаме 10 минути консултация да се разберем и да спреме този цирк, кой какво казва и защо го казва и кмета да приеме нещо, което ние да се обединим около това и хората да си получат заплатите нормално без подобни коментари. Само да кажа, че увеличението, което приехме 10%, всички ще си го получат на 1 април, господин Данчев. Да. Ние говориме за другото увеличение до 20% и за него предлагаме то да е от 1 юли. Така, смятате ли, че са необходими консултации? Да, предлагаме, ако приемат другите групи. В противен случай ще гласуваме и ще стане нещо, което няма да го харесат нито кметовете, нито кмета. Така, другите групи искате ли прекъсване? Искате. Така. И тъй другите групи не искат, така че преминаваме към гласуване на предложенията по реда на тяхното постъпване. Първо, предложението на колегите от ДПС.
т.е. докладната, с оговорката, колеги, обърнах ви внимание, че там има техническа грешка. Това не се обсъжда, поправяме го и толкова. Така. Гласуваме предложението от докладната записка, т.е. увеличението да бъде от 1 януари. Пускам. Така. Предложението е прието с 21 гласа за, 2 против, 14 въздържали се. Ще съобщя колегите, които са против и въздържали се. Поле, ако обичате малко. Да. Аз. Ана Димитрова въздържал се, Моя Милост въздържал се, Валентина Тодорова въздържал се, Виолета Неделчева въздържал се, Владислав Григоров против, Деница Спасова, Детелина Куртева, Дилбер Мехмедали, Димитричка Недева въздържал се, Добри Стоянов против, Иван Ламбо въздържал се, Наталия Стефанова въздържал се, Радослав Лизунов въздържал се, Светозар Начев въздържал се, Светозар Тосузов въздържал се, Стоян Тодоров въздържал се. С това приключваме. Така, трябваше да бъде с 21 глас. Преминаваме към точка 11. Предложение за разпределение на средствата на комисията за лихвоточките. Госпожо Неделчева, слушаме ли? Точка 11 от дневния ред. За 6 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепяме докладната записка. Мнения и становища? Няма вдигнати ръце, гласуваме предложението от докладната записка. Предложението е прието с 31 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 12 от дневния ред. Провеждане на общо събрание на съдружниците на ВИК на 29 март. Госпожо Русева, какво реши? Госпожо Русева, какво реши правната комисия по точка 12? По точка 12 гласувахме всяка една от точките отделно. Да. По първа точка с 5 гласа за, без против, без въздържали се, комисията подкрепя проекта за решение. По точка 1 от дневния ред на общото събрание. По точка 2 от дневния ред на общото събрание с 1 глас за, 1 против и 3 въздържали се, комисията не подкрепя проекта. Поради липса на персонализация, кой ще бъде избран. По точка 3, която е свързана с точка 2, отново с 1 глас за, 1 против и 3 въздържали се, комисията не подкрепя проекта за решение. Така, това. Благодаря ви. Колега Ламбов, точка 12 от дневния ред. Гласувахме точките по-отделно с 5 гласа за, без против и 1 въздържал се. Взехме следното решение. Общинският съвет да оправомощи представителя на община Шумен в общо събрание на съдружниците да гласува за по проекта за решение по точка 1 от дневния ред на заседанието. По втора точка с 6 гласа за, без против и без въздържали се, комисията взе следното решение. Общинският съвет да оправомощи представителя на община Шумен да гласува въздържал се по проектите за решение по точка 2 и 3. Всъщност точки 2 и 3 ги гласувахме заедно, извинявам се. Добре. Благодаря. И предложихме с 5 гласа за, без против и без въздържал се, комисията взе следното решение. Общинският съвет да оправомощи представител на община Шумен да гласува за по нова точка 4 от проекта за решение в докладната записка с текст: постоянната комисия
предлага до провеждане на конкурса за избор на управител на ВиК Шумен временно да бъде назначен за управител на дружеството председателя на Икономическа комисия господин Иван Малков. Така. Добре. И накрая ще чуем госпожа Недева. Нашата комисия отново разгледа трите точки по-отделно. По точка 1, с 6 гласа за, без против и без въздържали се, комисията гласува, нашия представител да гласува за предложената точка. По точка 2, с 2 за, 3 въздържали се и един не гласувал, няма взето решение. И по точка 3, отново с 2 за, 3 въздържали се и един не гласувал, няма взето решение. Така, колеги, трябва ми една минута да помисля, тъй като аз съм вносител, за да структурираме нашата работа малко по-стегнато. Сега ще ви кажа, аз трябва да кажа отношение, да взема отношение, тъй като съм вносител, как ще коригираме проекта за решение, след което ви ще се изказвате по този вариант. Сега само да видя на икономическа политика още веднъж точка 4. Тя отива след точка 3. Само искам да попитам в случай, колеги, искам помощ от колегите юристи. Дори да има избран управител до провеждането на конкурс, мажоритарният собственик трябва ли да сключи с него договор за управление? Мажоритарният собственик изразява своето становище по време на общото събрание и гласува там. Да, ама мисълта ми, макар и за месец, два, три и т.н. министъра, трябва ли да сключи договор за управление с този? Значи първо трябва да мине общото събрание, да бъде избран, да бъде вписан в търговския регистър и тогава се сключва договор за управление. Добре, питам последния начин. Трябва ли изрично решение от типа оправомощава министъра на регионалното развитие да сключи договор? Няма как ние да оправомощаваме министър. Да. Добре, значи това ще остане като точка 4. Само да погледам. И тъй. Колеги, аз приемам предложението на Комисията по икономическа политика и ви моля да го считате като база за вашите изказвания, което означава следното. Гласуваме 4 пъти. По точка 1 предложението ще бъде нашия представител да гласува с за. По точка 2 да гласува с въздържал се. По точка 3 да гласува с въздържал се. И да се и четвърто гласуване ще бъде нашия представител да предложи нова допълнителна точка, както е нова точка 4, както до провеждане на конкурса за избор на управител на ВиК Шумен, временно да бъде назначен за управител на дружеството господин Иван Ламбов. Това председателя на комисията ще го зачертаем, казваме господин Иван Ламбов. Значи точка 4 така ще има. И тъй, мнение и становища върху така формулираните предложения за решение. Господин Данчев, слушаме. Преди да изразя мнение или становище, искам, за да е ползотворен дебата, и господин Христов да изрази своето становище по така направеното предложение. Добре, така. Сега предложението, сега се съгласи господин Христов, тема за дебат е по точка 1 нашия представител гласува за. По втора въздържал се, по трета въздържал се и накрая нашия представител предлага допълнителна точка 4 с текст до провеждане на конкурс за избор на управител на ВиК ООД, временно да бъде назначен за управител на дружеството господин Иван Ламбов. Става въпрос за четвърта точка, да улесня. От първа до трета точка съм съгласен с вашето становище. Четвърта точка едва ли ще влезе в дневния ред. Четвърта точка няма да влезе в дневния ред. Аз предполагам, че представителите на държавата ще имат тяхен представител, който те ще предложат. Едва ли ще бъде предложено, едва ли ще бъде прието такова предложение ние да направим.
Така че не мога да взема отношение. Така. А господин заместник или няма да влезе в дневния ред. Нямаме да. Пълномощия какво да гласуват или да не гласуват. Да. Да, благодаря. Това исках да чуя да стане. Защото от другите населени места също... Да. Уважаеми господин председател, аз се обръщам и на първо място към колегите юристи. Аз смятам, че ние сме в правото си да направим предложение по точка 2. Тоест, избор на управител със срок до назначаване след работата на конкурса на предложение. Няма процесуална пречка нашия представител да направи такова предложение. Дори не е нужно да е отделно, но е по-добре да е отделно в четвърта точка, което е предложение по втора точка. Това е предложение по втора точка. Няма пречка. Вярно е, колегата Русева правилно каза, те ще си в общо събрание, сигурно ще има предложение, сигурно ще има гласуване, може да има конкурентна, но моля ви, тогава ще стане ясно две неща, че община Шумен има ангажимент към гражданите и към управление на дружеството. Имаме конкретно предложение, ако нашето предложение не мине, т.е. ако има друг управител, извинявайте, държавата очевидно ще афишира и ще си носи отговорността точно по този начин, по търговския закон. Моля ви, няма процесуална пречка, да гласуваме точка четвърта. Какво ще стане на общото събрание? Вече е въпрос на управленска отговорност и който желая да я поеме, да я поеме. Ние сме длъжни и правим предложение. Това е наше задължение към гражданите. Аз съм за да бъде, да имаме и точка четвърта, както я казвам. Господин Петков, в момента сте за и сте прав, но представителът на държавата, той няма да има правомощие да гласува за четвърта точка. Така че просто правим едни фокуси, които е така да си приказвам. Представителът на държавата няма да има никакви правомощия за това да гласува или да не гласува за четвърта точка. Така ли е? Значи представителят на държавата по точка втора трябва да гласува. Как ще гласува, не знам. Няма пълномощие. Ще гласува и аз това казвам. Нашата четвърта точка има реализация при гласуването на точка 2. Това е. Така. Господин Драйв беше обаче първа, госпожо Русева. Извиняйте. Колеги, аз съвсем за кратко искам да кажа някои неща. За пореден път виждаме какво прави ВИК и как го прави. За пореден път виждаме некомпетентно, неграмотно представяне на искане за решение. Хубаво е, както казахте преди малко, втора точка да има някакъв отрицателен вот. Колеги, прочетете внимателно диспозитива в точка втора. Не е отрицателен вод. Това не може да бъде гласувано. Няма такова, там няма предложение, което да може да бъде гласувано. Защото ако гласуваме въздържал се, против или за и каквото и да е останало да се гласува, къде гласуваме? Коя част на това изречение? Първата част или втората? Тоест, ние гласуваме до провеждане на конкурс за избор на управител или гласуваме одобряване спечелил конкурса кандидат. Вижте, дайте да правим неща не само за да ги пускаме в медиите. Да бъдат ясни. Тук ясно и точно трябва да бъде казано. Не може да бъде гласувано. Не да се въздържаме. Точка втора е неграмотно написан диспозитив. И който го е написал, е добре да обясни какво е имал предвид в тази точка. Господин Бечев, изобщо не визирам вас, защото вие реално гледате поканата. Просто това е една изключително лоша написан, възможно и да е умишлено. Нямам нищо против точка четвърта. Но, както каза и господин Христов, всички знаем, на общо събрание се гласува с мандати. Каквото е написано, това ще се гласува. Аз искам да знам и да попитам наистина юристите, когато държавата гласува по точка втора за,
Ние ще реагираме ли като общински съветник, като общински съвет и като мажоритарен собственик, защото аз считам, че трябва това решение на държавата да бъде обжалвано пред търговския регистър, защото смятам, че това нещо ще доведе до невъзможни правни последици. Това е оксиморон в точка 2. Благодаря ви, колеги. Момент сега да следваме. Извинявай, ако е реплика само. Добре, реплика може. Отчасти реплика. Значи има право колегата. Първото изречение е абсолютно безсмислено от точка 2. Но не оксиморона е парадокс. Просто трябва да бъдем точни. Оксиморон е, когато две думи не съответстват една на друга. Затова моля колегата да бъде малко по-прецизен. Госпожо Русева, вие сте на ход. И след това господин Йонков. Значи, моето изказване ще бъде във връзка с изказването на господин Пламен Петков. Действително, аз считам също, че не трябва да гласуваме нова точка четвърта, а персонализацията всъщност да бъде в точка втора. Като редактираме точка втора обаче, защото наистина редакцията е много лоша. И предлагам следната редакция на точка втора. Избира за управител на ВИК Шумен ООД господин Иван Ламбов за срок до провеждане на конкурс за избор на управител. Точка. Отпадат думите нов, да. Отпада изречението като се одобрява спечелилия конкурса кандидат и избора му от общото събрание на съдружниците на дружеството, тъй като няма как предварително да вземаме решение за спечелил кандидата конкурс. От друга страна, по това, което казва господин кмета, действително управител на ВИК се избира с повече от 50% от гласовете на съдружниците. Така че ще бъде избран за управител този, който държавата посочи. Ако той съвпада с нашето предложение, ще бъде избран господин Ламбов. Ако обаче не съвпада, този, който държавата посочи, той ще бъде избран за управител. Това е. Но това не пречи ние да направим свое предложение. Искам да отида малко по-далече. Във връзка с дебатите за цената на водата, накрая се разбра, че управителя може с заповед да определи по-ниска цена на водата. И тъй като всички се съгласиха с това предложение, включително имаше изказвания в този смисъл и на кмета, и на областния управител, аз считам, че трябва да гласуваме точка четвърта, с която да задължим новоизбрания временен управител на ВИК да издаде заповед за намаляване цената на водата. Това ми е предложение. Сега, ние чакайте само. Не ли редно да питаме господин Ламбов? Той може да не иска, вие си го избирате. Ако той каже аз не искам. Не, сега. Колеги, госпожо Русева, има технологичен проблем, смисъл такъв, че управителя носи отговорност пред този, с когото му е възложен договор за управление. Ако го гласуваме, имаме ли право да го правим? Всъщност този, който възлага мандата за управление, пред него отговаря управителя. Това значи със заповед на управителя. Да. Нека слушаме се. Да, нека да каже, да чуем господин Йонков. Нямам претенции към правната страна, слушам внимателно юристите, вероятно ще приемем тяхна редакция, поне аз в лично качество, но искам да обърна внимание на следното. Според мен е правилно да възложим на нашия представител във ВИК да се опита, поне през досегашния управител, да изясни един такъв въпрос. На 12 март министър Петя Аврамова каза, че са представени предложенията по ОПОС, т.е. проектите на Бургас, Варна, Видин, Добрич, Кърджали, Пловдив, Сливен, Стара Загора, извинявам се, са представени проектите на Русе, Враца, Ямбол, Перник и Силистра. Те са отличници по нейни думи. И се чакат проектите на останалите, които преди малко изброих. Бургас, Варна, Добрич, между които е и Шумен. На следващия ден министър Нанков беше Шумен и каза, че една седмица преди това шуменският проект е предаден. Аз имам тук просто копия от изказването. Лично аз не съм наясно, тъй като 23 април е крайния срок, в крайна сметка проекта на област Шумен за ВИК сектора внесен ли е в МОСВ за подписване на договор за безвъзмездна финансова помощ или не е внесен?
И ясно е, че не е сред отличниците, що министърката не го спомена. Но внесен ли е или не е внесен? И е хубаво представителката се опита през господин Марков да го изясни този въпрос. Защото нищо друго няма значение. 51% са си 51, каквото е пълномощен министъра, това ще гласува неговия представител. Но нека да се опитаме да изясним, има ли риск за нашия проект за Шуменска област или няма такъв риск. Благодаря. Това ще го и трябва да го проверим. Господин Джамбазов, слушаме ви. Във връзка с внесеното предложение от Икономическа комисия за предложение за временно изпълняващ длъжността директор, считам, че действително имаме интерес от ангажиране с конкретно предложение с оглед на обстоятелството, че в публичното пространство цяла България, Шумен, основен въпрос е водата. И елемента ангажиране с конкретно предложение, макар и не обвързващ сътрудниците в търговско дружество, ще бъде решаващ. В този смисъл, прави се и колегите Петков и Русева, ние трябва да дадем едно свое предложение. Други въпроса, търговския закон как регламентира и вътрешно устройствените актове на търговското дружество как регламентират този въпрос. Благодаря. Професор Добрев има думата. Имам един въпрос. Този дневен ред, проект за дневен ред ли и кой го е направил? Сега, въз основа на... Това е важно. Това е важно. Значи, това идва с проекта за дневен ред, както виждате от приложенията към него. Идва от управителя на ВИК Шумен, водоснабдяване и канализация Шумен, ето виждате така, го. Така, значи след като той е подготвил този проект за дневен ред, според мен трябва да се консултираме с другите правоимащи да гласуват, за да се промени втора точка. Защото ако ние вземем решение с променена втора точка, а другите дойдат с друго решение по другата втора точка, която ние променяме в момента, просто нищо не сме свършили. Така че това, което предложи колегата Русева, е разумно, но трябва да се види дали представителя на министерството ще има право да гласува по нашия текст. Или ще дойде с текст по точка втора, който е безумен и който го е писал наистина, според мен, не е наред. И ние нищо няма да свършим тук в залата. Затова исках думата.